Здравейте, аз съм Зорница и в това видео заедно надникваме в съдържанието на мартенската кутия на Goodbox. Започвам първо с продуктите за хапване и пиване и най-големият 245 мл пълноразмерна малка опаковка на DM Bio Smoothies ябълка, джинджифил, киви и мача. Освен тези 4 неща, съдържа и 9% пюре от манго. Изключително ароматен. Прекрасно мирише. Не знам защо на мен ми мирише на детска градина или на бебешки пюрета от преди много, 30 години. Знаете, че се интересувам от въглехидрати и захари. Въглехидрати и захари са 8,9 грама на 100 грам. Много свежа напитка за мен с сантиментални нотки. Отново нещо от DM Bio. Това е Bio Bar с кокос черен шоколад, 40 грама опаковката, разделена на две части и представлява малко по-изчистен вариант на нещо подобно на Баунти. Съдържа кокосови стърготини, оризов сироп, черен шоколад, който е с нерафинирана тръстикова захар, какаово маса, какаово масло, бурбонска ванилия, безглутенов пшеничен сироп и оризово брашно, веган. За 100 грама въглехидрати 47 грама, 39 грама захари за тези от вас, които не спазват ниско въглехидратен режим, защото нямат такива разбирания или нямат такава нужда. А нужда бихте имали, ако сте с преддиабет, диабет, гестационен диабет и някои от други заболявания, които изискват ниско въглехидратна диета. Ще ви хареса. На децата им хареса. А аз имам рецепта, която може да адаптирате домашно баунти, в което отново има кокосови стърготини, но може да добавите различен подсладител, така че да има по-ниско съдържание на въглехидрати, ако все пак обичате такива кокосови десертчета. So Let It Be! Това са веган солети от Limets, които съдържат 90% пълнозърнесто брашно от еднозърнест Limets, растително масло кокосово, питейна вода, йодирана морска сол, брашно от рожков, етимичен малцов екстракт, квас, малцовия екстракт и кваса правят солетите с един много специфичен, много приятен вкус. Съпруга ми обърна внимание, че в едни от солетите, които е гледал на рафтовете, е имало 25 грама захар. Тези с 2,3, така че разликата е съществена повече от 10 пъти. Децата много обичат различни видове солети и много им харесват такива малко по-здравословни, лимецови, ръжени и други. И последното от хапка пика, както казват някои, са 3 чайчета по едно от вид на верве или верве, не знам къде е ударението, които са страхотни. Имало ги е преди в кутията на Goodbox. Тогава аз съм била или бременна, или в началото на кърменето и не е трябвало да консумирам нещо. Но сега мога да опитам и трите вкуса. Със сигурност знам от съпруга ми, че са прекрасни. Не съм ги срещала в близките около вкъщи магазини, но съм сигурна, че ги има в по-заредените здравословни такива. Това бяха хранителните неща. Сега се придвижваме към грижата за тялото и лицето. Започваме с хаштаг Body Meet Me in the Shower. Coffee Scrub или това ексфолиант за тяло, който съдържа смляно кафе. Арабика, зърна арабика, морска сол, екстра върджин зехтин, масло от макадамия, от жожоба, витамин А, витамин Е и портокалово масло. Мирише страхотно. Прекрасно, просто иска ми се да го изям, но тъй като съдържа сол, ще бъде солено и за вкус на кафе. Наистина страхотен аромат. Ето как изглежда отвътре. Има хора, които се кълнат в скраба за тяло с кафе и той има най-любимия за поддържане на състоянието на кожата, за глаж да я прави по-мека и приятна на допир. Аз имам друг любим ексфолиант, говорила съм много пъти за него. Ексфолиант с млени ядки на слива. Марката е Healthy Oils, отново от Goodbox, знам за тях, но това съм почти сигурна, че ще се хареса на всички, които го пробват. Флорална вода за лице, тяло и коса. Римска лайка. Често в кутиите на Goodbox има различни флорални води. Имало е розова от маточина, от хмел ли беше и още различни видове.
Водата от Лайка много ми харесва, много е подходяща за бебета, много е нежна към кожата, има специфичен аромат. Не е задължително да ви е любим самия аромат. Аз, знаете, много пъти съм казвала, че когато си пръскам, успявам по някакъв начин да го вдишам, но има прекрасно успокояващо действие върху кожата, особено ако сте раздразнени от слънцето или пък реагирате на някой крем, лосион, тоник за лице, нещо измивно, няма значение на какво. Аз използвам след почистване на лице като тоник, преди, ако използвам серум, например, с витамин А или витамин С, и преди крем за лице. Най-накрая намерих любим крем за лице след само 15 години търсене. А като тинейджърка бях чела много рецепти, че лайката изсветлява косата. И тъй като тогава бях по-светла от сега, исках да си направя кичури и си правих едни отвари с лайка и те не подействаха, но е прекрасно за лице и тяло. Предната или преди няколко кутии на Goodbox имаше измивен гел на Naturiol, като активната му измиваща съставка беше екстракт от сапунени ядки. Все още имам от него, не е празна опаковка, мирише страхотно, пени се страхотно, остава кожата страхотна. И сега Naturiol включват Face Wash, или това е измивен гел за лице, с масло от авокадо и екстракт от лайка. Мирише също много свежо, много е нежен, без да пресушава кожата. Оставя един филм, който я прави мека и гладка. Но за съжаление, аз лично имам някаква склонност да получавам запушени пори от авокадово масло. Научих го с чисто масло от авокадо. Реших, че в този продукт, тъй като не е чисто и не е на първо място, на трето е след вода и масло от гроздови семена, няма да ми прави проблем, но на второто използване се появи тук пъпка и още няколко. Така че аз лично ще го използвам като душгел, въпреки че е малка опаковка. Не е задължително вие да получите такава реакция, аз казвам, тя е моя индивидуална. Имам статия в блога си Aglu.eu за комедогенните индекси, или това е вероятността една субстанция, било то масло, някакъв восък или някакво химично съединение, да запуши порите ви. Ще оставя линк в описанието. Любимо масло за тяло и коса. Кокосово масло на Sesmar Collection. Не знам как е обработено, на опаковката не е написано, че е студено пресовано. Не знам дали е частично фракционирано, защото е рядко, а аз имам друго кокосово масло, което в момента си е в твърда форма и мирише много силно на кокос. Това по-скоро моето лично не мирише на нищо, както казах, е по-рядко, което улеснява нанасенето му върху тялото вместо лосион за тяло. И можете директно да го използвате така, както е в опаковката, за да нанесете по дължините на косата. Действа прекрасно, прави я бляскава. С оговорката, че трябва да измиете с шампуан поне 3 пъти, защото в противен случай може да изглежда по-мазна от обичайното това, което трябва да изглежда за измита коса. На Sesmar Collection Pure, отново в предходна кутия на Goodbox, имаше масло от манго, което е абсолютен фаворит от всичките ми масла за тяло като аромат. Казвала съм го и отново го казвам, опияняващо, сладко, вкусно. Вкусно. Миришете вкусно. Миришете някакси тропически, екзотично и ароматът се задържа с часове, понякога цял ден минава и през дрехите и напълно замества силно ароматен лосион за тяло или дори парфюм. И последният продукт от тази кутия на Goodbox е този серум за лице или масло за лице 100% натурални съставки на Sande. Създаден специално за изтощена, суха и дехидратирана кожа на лицето. Подхранва, хидратира и възстановява изтощена кожа. Без отмиване съдържа масло от гроздови семки, което ви казах и в предното видео за Goodbox, че е прекрасно за мазна, нормална към мазна кожа, дори повече за мазна, не запушва порите, регулира омазняването и когато го нанасяте не оставя мазен филм, благодарение на който и самото това масло оставя едно кадифено усещане върху кожата, без да е точно това мазно и неприятно чувство,
което има едни по-тежки масла, например масло от пшеничен зародиш, съдържа още масло от макадамия, авокадово масло, масло от жужоба и ароматът е от ароматно масло ягода. Мирише страхотно на ягода в самата опаковка, когато нанесете няколко капки в ръката си, но когато нанесете и разнесете, много бързо отлита този аромат на ягода. Бих му дала шанс, въпреки че отново се притеснявам от авокадовото масло. Индивидуална реакция. Иначе останалите масла са прекрасни и с нисък комедогенен индекс. Брошурки за веган солети от Лимец и чайовете на Верве. И мартенската кутия на Goodbox е празна. Ако получавате кутията, ще се радвам да споделите кой от продуктите ви е харесвал най-много, а ако не я получавате, кой ви изглежда най-любопитно. Надявам се информацията да е била полезна, интересна или разтоварваща. Ако харесвате канала, може да го подкрепите, като натиснете палец нагоре и ако искате да се абонирате за нови и разнообразни видеа. Радвам се, че бяхме заедно, ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!